Там ли ще стоиш? В тъмното. Харесва ти, нали? Забавно ли ти е? Обещавам да не кажа на руснаците. Обещавам да им кажа. Тя ще каже на руснаците. Защо ни държите тук? Искам да си ходя. Разбираме. Не е имало остров. Никога не сме били на него. Остров? Какъв остров? Брукс, какво става? Добре дошли в Монарх. Този остров е само началото. Там има още. Как така? Още. Светът не е бил наш. Той е бил техен. Въпросът е кога ще си го върнат.